Добре дошли в моя канал. Днес ще ви разкажа за най-мистериозните и зловещи места в България. Сигурно всеки от вас е чувал страховити разкази и легенди. Разказвани вечер край огъня, някои истории дори те карат да настръхнеш от ужас. Но въпреки това, хората от край време си разказват такива истории. Навсякъде по света има местни легенди. Такива има и в България. Още преди да е имало книги, предаването на истории е било чрез устна реч. Така се е формирал фолклора. От дума на дума, разказвачът можел и да промени историята. Затова се случвало друг да я знае по друг начин. Преди време хората повече са вярвали на всичко казано. Особено въздействащи са били страховитите истории. Те са всявали респект и страхопочитание към хората или местата. Днешните хора от малко неща може да се изненадат или изплашат. Много от страховитите легенди са обяснени с научни факти и така изгубили своята мистика. Все пак в България има няколко мистериозни места, които са съхранили своята страховита сила. Легендите за тях все още са живи и въпреки многобройните изследвания, те все още са събудени в мистерия. Първата мистерия, за която ще ви разкажа днес, е дупката в Царичина. През 1990 година, по все още противоречиви причини, в село Царичина започнали тайни разкопки, организирани от Генералния щаб на Българската армия. Говорило се, че причината за почване на разкопките била информация от екстрасенса Елисавета Логинова. Според нейните твърдения, извънземни сили и диктували послания. В тях се казвало, че в селото е закопано първото човешко същество, живяло някога на планетата ни. Не минало много време и разкопките били преустановени, а дупката в Царичина капсулирана. Какво са открили или не, за сега се пази в тайна и достъпът до дупката е ограничен. Това само разплава повече мистерията около нея и доказа, че там има нещо необикновено. Написали са много книги и научни доклади за дупката в Царичина, без да дават ясни отговори за нея. Жителите на селото твърдят, че това място излъчва някаква необяснима енергия. Дали е масова психоза или наистина мястото е мистично. Втората мистерия, за която ще ви разкажа, е покълнатата къща в село Мусачево. На около 20 км от София се намира село Мусачево, а в него една необитаема къща с зеещи и празни прозорци. Местните жители твърдят, че колкото и каквито брокери да са се опитвали да я продадат, така и не са намерили желаящ да я купи. И причината не е цената. Наричат къщата за 1 лев, защото през последните години висяла обява с невероятно ниска цена, но въпреки това никой не я искал. Какво кара хората да не желаят къща, толкова близко до столицата, при това съвсем ефтино? Според една легенда, под къщата има турско гробище, а според друга, там е заровено прокълнато имане с жълтици. Говори се, че преди много години семейството, което е построило къщата, мистериозно измряло. Също се случило и със следващите собственици, а след това и още веднъж. От тогава минали десетки години, но никой все още не смее да влезе в имота. Третата мистерия, за която ще ви разкажа, е село Шишенци. В виденското село Шишенци има около 120 жители, като 80% от тях са с сини очи. В това няма нищо необикновено, но това, което разказват жителите, могат направо да те побият тръпки. Старите хора твърдят, че нощем в селото се чуват странни звуци, гласове на жени, мъже и деца и звуци от тъпани. Според местна легенда, преди много време сватбари от съседното село тръгнали към Шишенци. По пътя ги нападнали татари и избили всички, но не намерили покой, гласовете им останали да бродят и до днес. Четвъртата мистерия, която ще ви разкажа, е местността с седлото в Странджа. През 1981 година в горите на Странджа планина била намерена карта от необработена животинска кожа, изписана с неясни знаци. Смятало се, че странният чертеж бил турски и по неизвестни причини пропаднал в ръцете на прочутия местен и маняр Мустафа.
Очевидци твърдят, че и манярът за нея са лекарствена на Людмила Живкова, която по онова време била представител на Комитета за култура. Тя се заинтригувала от чувството от Мустафа. Според твърденията му картата описвала място в местността Седлото, намиращо се между Странджанските върхове, голямо и малко градище. Там била погребана египетската богиня Котка Бастет. Тя говоря с много археолози, но повечето били скептични. Така картата била занесена на Ванга. Тя казала следното. Много отдавна дошли по вода хора от Египет. Те били високи и стройни, с черни коси, носили маски по лицата си и били облечени с нещо подобно на нашите кукери. Ванга потвърдила, че картата сочи мястото, на което има гроб на жена, държаща жезъл от извънземна материя. Пророчицата предупредила в никакъв случай да не ходят на това място и да не копаят, защото е много опасно. Това не спряло Людмила Живкова и с помощта на Кръстю Мустафчиев организирали тайна експедиция. Участниците в разкопките твърдели, че мястото е заредено с особена енергия, както и за странни сияния в нощта на 5 срещу 6 май всяка година. Сиянията образували фигури на мъж и жена. Какви са резултатите в тази експедиция остава загадка, но малко по-късно същата година Людмила Живкова мистериозно умира. След смъртта й експедицията веднага е прекратена. През 1982 година започнал разкрит съдебен процес срещу Кръстю Мутафчиев, който бил осъден на 20 години затвор. Няколко години по-късно починал. Мъртви са и всички участници в експедицията. Местните жители продължават да твърдят, че виждат сияния и мястото излъчва странна енергия. Последният пети мистериозен случай, за който ще ви разкажа, е Дяволския мост. Днес село Дядковци, което се намира сред Дяволския мост, е напълно изоставено. Местните хора твърдят, че мястото е мистериозно и разказват странни легенди и истории. Според една легенда, дълго време никой не можел да построи мост над буйна река Арда. Млад и амбициозен майстор приел предизвикателството. Самият дявол му разкрил тайната как да построи моста, но му поставил условие. За да бъде мостът вечен, трябвало да изобрази лика на Сатаната, който трябвало да бъде едновременно видим и невидим. В друга легенда се разказва за малко село Дядковци, която искала да се спаси от турците, като сложи край на живота си, скачайки от моста. Когато преследващите я турци стигнали до моста, им се привидял самият дявол. Конниците ужасени се втурнали в обратна посока, а момата останала невредима. Много хора наистина изпитват страх и никога не биха припарили до подобни места, но дори с авантюристичен дух търсят точно такива, за да се изправят пред предизвикателства. Благодаря, че останахте с мен до края на видеото. Ако ви е харесало, абонирайте се, лайквайте, коментирайте. Ако искате да чуете по-разширена версия на някои от тези истории, които ви разказах, коментирайте, за да направя отделно видео за нея. И благодаря, че изгледахте видеото до край.